защитени зони в района на Осоговска планина. От 2007 година Осоговска планина е част от екологичната мрежа Натура 2000. Тя е обявена за защитена зона както по директивата за птиците, така и по директивата за местообитанията. Осоговската планина се намира в югозападна България до град Кюстендил. В този район по дълбоки долини се оттичат водите на реки Бистрица, Новоселска и Елешница. На места по билата и в долините има малки скални комплекси и ерозирали терени. В Осогово има букови гори, на места примесени с горун или бял бор. В по-високите части иглорисна растителност, а по билата тревни съобщества. Във високопланинския пояс е разпространена сибирска хвойна. В зоната се опазват крайречни гори от Черна елша и Върба. Реките в района са запазени в естествено или почти естествено състояние и следват своите корита. Териториите на речните им тераси са слабо променени. Има богато разнообразие на риби, като балкански щипок, горчивка, маришка мряна и балканска пастърва. От бозайниците се срещат видра, множество прилепи, европейски вълк и дори рис. Мястото е от голямо значение за опазване на сухоземните костенурки, жълтокоремната бунка и тритона. Много видове птици намират подходящи убежища в границата на защитена зона Осоговска планина. Тук могат да се наблюдават планински киклик, осоят, белоопашат мишелов, скален орел, сокол скитник, горска улулица и жълтоклюна алпийска гарга. Осоговска планина е застрашена от масова и неприродосъобразна сеч в старите гори, промяна на естествения характер на реките и бракониерство. Нужно е да се стимулира възстановяването на овцевътството. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазени тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.